Около 20 алоизмами в Хасково от началото на годината. Инициативата Розите на България събра стотици ученици на грандиозно хоро. Училището в село Малево чества 140 години от създаването си. Добър вечер на 11 май. Вие гледате новините на ЕТВ. Лек автомобил се обърна в канавката по пътя от село Зунджово за Хасково. Колата е била управлявана от 19-годишно момиче. Няма пострадали хора. Инцидентът стана днес малко преди обяд. Заради катастрофата движението в участъка бе временно ограничено. Лекият автомобил Opel Astra пътувал от село Зунджово към Хасково. Водачът на колата, 19-годишно момиче, загубил управление, защото пред нея се движил камион, от който изтичала бирена каша. Шофьорката не могла да овладее парзалящата се кола, излязла от пътното платно и се обърнала в канавката. Същата подава сигнал за происшествието на спешния телефон 112. На мястото бяха дошли екипи на пътна помощ, пожарната и полицията. При катастрофата няма пострадали хора. Шофьорката бе във видимо добро състояние. Движението в участъка обаче бе временно ограничено. От пътна полиция съобщиха, че са съставени актове за административно нарушение и на момичето, и на шофьора на камиона, от който е изтичала кашата. Алоизмамници измъкнаха над 10 000 лева от двама старци. Телефонните измами станали по схемата съдействие на полицията. Вчера 72-годишен мъж хвърлил през терасата 3600 лева. По-късно 71-годишна жена пък оставила в храстите още 6700. Вчера около 11 часа на домашния телефон на 72-годишен старец позвонил мъж, който се представил за полицай. Той убедил дядото, че помага на органите на реда да заловят алоизмамници, но за това са необходими средства. Така възрастният хасковли е събрал всичките си 3600 лева и ги хвърлил през терасата на блока си в квартал Орфей. В късния следобед по същата схема се подвела и възрастна жена. Тя събрала 6700 лева и ги хвърлила в храстите край стадион на булевард България. За пореден път го казвам, полицията не работи така. Никога, по никакъв начин няма да поиска пари от граждане за каквото и да било. Няма такъв държавен служител, който да дойде и да ви поиска пари, за да извърши някаква, за да се разкрие някакво престъпление или да се заловят бандити и така нататък, каквито неща се говорят по телефона. Това е абсурдно. И въпреки предупрежденията на МВР, от началото на годината до момента, само в Хасково са извършени около 20 телефонни измами. Сигналите за опити от страна на алотерористите са десетки. Да звънят на случайни телефони и който успеят да измамят, може би от порядъка на 20, 30, 50, 100 телефона има и нагоре, на ден може да се обадят. Да се обарят на такива телефони, където успеят с тази схема или друга подобни да пробият и да вземат парите на хората. От началото на годината до момента в Хасково са заловени 4 души за алоизмами. По всички случаи се водят досъдебни производства. Реално обаче до истинските автори на схемата е трудно да се достигне. Това са лица, които са така наречените мулета, истинските измамници работят през няколко такива лица и до тях трудно се достига. Те въобще не са в Хасково. Голяма вероятност дори да не са в България, така че тези, които сме ги хванали, са такива. Сега от полицията продължават да работят по образуваните досъдебни производства от вчера. Органите на реда още веднъж предупреждават да не се доверявате на гласа в телефона и първо да проверявате информацията, която той казва. Стадион Хасково може да се здобие с сектори за различни дисциплини по лека атлетика. От общината вече са водили разговори с представители на спортното училище, които са си дали професионалното мнение. След като бъде направена количествено-стойностна сметка, общинските съветници ще трябва да решат дали да отпуснат средства за изграждането или не.
След ремонтът, който бе направен на стадион Хасково миналото лято, сега е на път да се реализират още подобрения на спортната база. Вече са водени разговори мястото да се здобие с нови сектори за различни дисциплини по лека атлетика. На места все още си личат старите, които обаче не могат да се използват. Това е част от плана за довършване на стадиона. Както знаете, в проекта не бяха включени секторите за лека атлетика, само е готова пистата. Вече са направени разговори от дирекция архитектура с директора на спортно училище, с треньорите по лека атлетика, които имат виждане кои сектори са им най-необходими и точно как трябва да изглеждат. Ако идеята се реализира, освен за тренировка на местните лекоатлетисти, стадионът ще може да се използва и за провеждане на състезания от дадена категория. Преди това обаче трябва да се прецени колко ще струва на общината изграждането на секторите. Ще бъде направена една количествено стойност на сметка колко ще струват всъщност тези съоръжения, след което вече ще бъде предложен бюджета на Общински съвет Хасково за одобрение. Докато бе на стадиона, екипът не видя, че тревата на игрището е възстановила зеленият си цвят. Преди дни терена бе пожълтял на места. Тревата е преболедувала, така да кажем. След наторяването е нормално, според специалистите, тревата да пожълтее за около седмица, след което се възстановява. Тоест тревата не е била загинала, не е сята нова трева, това си е старата трева. 65 годишен юбилей отбеляза Хасковската регионална библиотека Христо Смирненски. В фоайето на културната институция бе подредена изложба, която разказва историята й. По повод днешния 11 май, ден на библиотекаря, за всички читатели услугите на културната институция са безплатни. Хасковската регионална библиотека е основана на 29 април 1953 година. През годините тя сменя местоположението си до 1975, когато е напълно построена сградата, в която се помещава в момента. Първоначално книжният фонд не е голям, но бързо нараства. След 65 години до 31 декември 2017 фонда е 410 000. Започна първата сбирка, с която стартира през 1953 година на 29 април. Тогава колекцията е наброявала 9614 единици и те преди всичко са били дар от частни лица. И за 65 години е набъбнал фонда. Цялата история на Хасковската библиотека сега разказва изложба, подредена в фоайето на сградата. Основно място заемат поздравителни адреси до културната институция, грамоти, награди и медали. Показани са малка част от редките заглавия, както и първи издания на произведения на Асен Златаров, Любомир Тенев и други. Направихме така, че юбилея 65 години регионална библиотека да го отпразнуваме в Деня на библиотекаря, нашия професионален празник. Днес ще открием една изложба, която ще разкаже за историята, просто съвсем накратко историята на библиотеката, на библиотечното дело в Хасково. След това продължаваме с една регионална кръгла маса. Обществените библиотеки, споделен опит и добри практики. Общо 30 библиотекари от регионалната библиотека отбелязаха професионалния си празник днес. Грандиозно хоро се изви тази сутрин в двора на Средно училище Васил Левски в Хасково. 700 ученици от 1 до 11 клас и техните учители се хванаха за ръце и заиграха право хоро под звуците на емблематичната празнична сюита. Проявата е част от инициативата Розите на България, която се организира на днешния 11 май от хиляди българи във всички краища на света. Голямото хоро в двора на училище Васил Левски започна точно в 10 часа и 20 минути по време на голямото междучасие. Така, близо 700 ученици и техните учители се включиха в националната инициатива Розите на България, организирана от Министерството на образованието по повод 11 май, деня на светите братя Кирил и Методи. Много се радвам, че участвах в това хоро и се надявам и следващата година пак да се състои. Много беше забавно и интересно. И за да кажа, че тези, които са го пропуснали, са пропуснали много забавно нещо. Целта на инициативата е да привлече вниманието на света към българските азбука, език, култура и традиции. Днес е деня на Кирил и Методи. Кои са Кирил и Методи?
тези, които са създали азбуката. За първи път го правиме. Надявам се, че и в следващите години пак ще го правиме. По данни на Образователното министерство, в днешния флашмоб са се включили 941 училища, детски градини и читалища от всички области на България и над 120 български неделни училища по света. И Смолян се включи в инициативата на Министерството на образованието «Розите на България». Стотици ученици от 4 училища играха български хора. С инициативата се отбелязва Денят на светите братя Кирил и Методий. Ученици от Смолянското основно училище Юрий Гагарин, професионалната гимназия по икономика, средно училище Свети Свети Кирил и Методий и гости от основното училище в село Устина изпълниха площада в стария център на Смолян. Събра ги инициативата на Образователното министерство «Розите на България». Това е мероприятие, което подхранва интереса, любовта на децата към българските традиции, към фолклора, към всичко българско и родно. И ще танцуваме български хора. Понаучили сме ги, умеем да ги играем и аз се гордея, че съм българка и че идвам тук на това мероприятие. Любовта към българските народни танци беше довела на площада и младежите от гимназията по икономика. Както всеки един българин, искаме да спазваме нашите традиции. И аз се чувствам като наистина като българин и затова съм тук. Единствено според мен това обединява българите като нация. Ако няма народния танц, за къде сме? Така на хорото се заловиха малки и големи ученици, учители, родители. Българският танц ги завладя и на площада се зави пъстър хоровод. С празничен концерт училището в Малево отпразнува своя 140 годишен юбилей. Той се състоя в голямата зала на Младежкия център. В програмата се включиха над 60 ученици, които представиха театрална постановка, песни, танци и стихотворения. Слушайте сега с целия си ум. Слушайте словото, защото от Бога дойде словото, което кърми човешките души. Словото, което крепи сърцата и умовете. 140 са децата от Малево, които посещават занятията в основно училище Свети Свети Кирил и Методий. Днес в памет на светите братя от учебното заведение отпразнуваха своя 140 годишен юбилей. Изявата ни включва изцяло програма, подготвена от нашите ученици. Работим по два проекта Пастроетно и Твоят час. Клубовете, които сме сформирали, също ще покажат какво са подготвили през годината. Празничната програма започна с кратка история за живота и делото на братята Кирил и Методий. Не се ли храни души ме обича на всички? Не се са богатство, идващо богов. Само три езика са богоугодни. Само три езика. Само три. Къде пише това? Библията ли? Богохулник, богохулник. Само знаеш да се заяждаш. Подготвен бе и кратък филм за историята на училището. На сцената учениците представиха и множество песни и танци. В залата присъстваха родители и бивши възпитаници на учебното заведение. На възпитаниците си пожелавам преди всичко здраве, да бъдат силни, упорити и успешни в живота, да станат достойни граждани на нашата мила република. Празникът уважиха още директори и възпитатели на хасковските училища, представители на общинската администрация и регионалното управление на образованието. С шествие и празничен концерт най-старото училище в Смолян Свети Свети Кирил и Методий отбеляза днес патронния си празник. Повод за гордост са постиженията на възпитаниците и десетките отличници, които получиха признанието на съученици и учители. За празничната атмосфера разказват кореспондентите ни. В празнично шествие близо 600-те възпитаници на средно училище Свети Свети Кирил и Методий преминаха през центъра на града. Начело бяха отличниците, общо 60 ученици от 30 паралелки. Много са поводите за радост и гордост според директора Русица Шехова. Колективният успех на училището се измерва в 41-во място в национален план, в ранглистата на всички средни училища в областта на български език и литература, 47-мо философски цикъл, история и география в стотицата, английския език, представен също в стотицата на най-добрите училища в страната.
Това са колективните успехи на най-големите, а мъничките също жънат своите успехи и вече много успешно се представят на регионални и национални олимпиади. Всеки един ученик от известното в Смолян като първо училище, което вече има 162 годишна история, се чувства част от това семейство. Аз много се гордея с това училище, защото има много добри учители и има много добро образование и децата са доволни също. Преди празничния концерт в залата на Народно читалище Христо Ботев своите награди получиха обявената за учител на годината Милена Рашкова, учителят с цялостен принос Елза Шотева, дебютантът в професията Бонка Балийска, както и шестимата отличници и стипендианти на учебното заведение Петър Паричков, Васил Червенаков, Никола Лазаров, Ирина Шокова, Димитър Вягов, Мария Кузманова. След това на сцената възпитаниците на училището изявиха своите таланти. Приключи конкурсът за млади творци Димка Янчева. Вече 18 години над преварата дава възможност децата да представят своето извънучилищно творчество. Тази година участват рекорден брой млади поети и писатели. Мама я няма, врата да отвори и да ме посрещне с добър ти ден. Мама е вече в райските двори. Мама е вече далече от мен. Носители на голямата награда в конкурса Димка Янчева тази година са Марио Савчев от София за поезия и Катерина Свечева от Петрич за проза. Отличени от община Първомай за поезия са Мария Калинова и Виктория Николаева от Първомай и Джансу Юсиин от Воден. Награда за проза получиха Симона Сребрева и Габриела Рашева от село Градина. Да развивате това зрънце, което носите в себе си. Всеки ден. Нещо, което ви впечатли. Дори просто така да си го запишете в едно дневниче, в една тетрадка. След време ще отгърнете, ще се върнете към него, ще прибавите още. И така по този начин човек натрупва. И в един момент нещата се случват. А вие сте талантливи. Продължавайте. Няма смисъл да изпитваш някаква неистова радост от това, че имаш грамота или някакво първо, второ или трето място. Важното е духът, да се чувстваш щастлив от това, което правиш. Между творците имаше ученици от 15 населени места. С годините участниците в конкурса от страната стават все повече, а от Първомай по-малко. Точно това е така белег, че конкурсът се е превърнал в национален. Няма как един малък Първомай да има толкова много участници, като големи градове, като Пловдив, София, дори и по-малки Казанлък, Карлово, където явно пък има много така учители, които работят упорито с децата и с резултати. Отличените получиха грамоти, книжки от Нелия Танасова и парични награди. Тази година голямата награда е в размер на 95 лева, колкото са годините от рождението на Димка Янчева. Приключенска игра под надслов «Открий европейското съкровище» бе организирана днес в Младежкия център. В нея се включиха възпитаници на гимназиите по туризъм и селско стопанство и транспорт. Младежите посетиха известни културни обекти в Хасково и отговаряха на въпроси за тях. Приключенската игра бе организирана по повод Деня на Европа и Европейската година на културното наследство. Гимназистите бяха разпределени в три отбора. Началната точка, от която тръгнаха, бе Младежкият център. Всеки от отборите имаше маршрут, по който трябваше да посети 6 културни обекта в Хасково. Целта е от една страна да научат повече за нашите хасковски известни личности, културни паметници. От друга страна да научат малко повече за Европейския съюз, защото на обектите, в които минават по своя маршрут, ще имат въпроси свързани и с съответния обект, и с Европейския съюз, като история, като настояще. Един от културните обекти, който отборите трябваше да посетят, бе бюст паметника на Васил Левски. На място ги чакаха доброволците от Младежкия център. В зависимост от правилното отговаряне на въпросите, състезателите получаваха и брой точки. Първият отбор беше малко притеснен, което е
нормално за тях, но бяха подготвени доста добре за Европейския съюз. Доколкото разбрах, там където си говориха и в групата, и за Василевски бяха подготвени добре. Как се сториха въпросите? Лесно, не на утро. Забавна ли е играта? Да. Добре. Интересно, забавно. Но научихме доста неща от нея. В края на играта отборът, получил най-много точки, бе отличен на първото място. На всеки ученик бе връчена и грамота за участие в играта. Организатори са Младежкият център и Информационен център Европа Директно. Проблеми за хасковските ММА бойци преди Балканското първенство. И тримата местни състезатели, включени в националния отбор, не са напълно възстановени от заболявания и контузии. Това коментира треньорът на хасковския тим Печо Сурчев. Балканското първенство стартира утре в Гърция. Около 40 български бойци са включени в националната отбор на България, който ще замине за Гърция. Балканското първенство по смесени бойни изкуства ще се проведе през уикенда в град Серес. В състава на България са включени и трима хасковски състезатели – Денислав Сурчев, Владимир Петров и Добрина Георгиева. Тях избраха от селекцията за националния отбор за Балканското, понеже те се представиха, нали, спрямо класирането от изминалото държавно първенство. И тримата хасковски състезатели обаче все още имат здравословни проблеми. Състоянието и на тримата не е добро. Владимир беше с навехнат глезен и все още не е 100% възстановен. Добрина претърпя болест, Денислав също е болен. Тръгваме с малко с болести. Разчитам на опита. Най-опитният от тримата хасковли и включен в националният отбор е Денислав Сурчев. Той ще участва при мъжете в категория до 77 кг. Владимир Петров ще играе при юношите, но все още не е ясно в коя категория. Добрина Георгиева пък ще участва при жените в категория до 56 кг. Утре кантара за състезателите, а в неделя са боевете. Пловдив и Сливен приемат държавното лично отборно първенство по борба за юноши. Надпреварата стартира утре. От Хасково ще участват състезатели и в двата стила. Димитровградската школа ще бъде представена от 11 души. Схватките в класическия стил ще бъдат в Пловдив. В състезанието ще участват шестима възпитаника на Хасковската школа. Денис Сибров и Петър Делчев завършиха на петите места на личния шампионат през месец януари и сега ще се опитат да влязат в тройката. Сибров е в категория до 52, а Делчев в категория до 63 кг. Георги Антонов ще играе в категория до 72 кг. При 77 кг-овите Никола Бабулев, а в категория до 97 кг ще се сборят Иван Профиров и Александър Вътев. И докато Пловдив е домакин на борбите в класическия, Сливен ще приеме двубоите в свободният стил. От Хасковският клуб възлагат най-големи надежди за успех на бронзовият медалист от Европейското първенство за кадети и трети от републиканският личен шампионат Мерт Рамадан. За първенството в Сливен ще заминат и 11 борци от Димитровград. Нови титли се очакват от шампионите от личното първенство Делчо Нейчев, Веселин Петров и Велико Великов. Титли се очакват и от Иван Бадавров, Боби Ников и Димитър Тодоров, които останаха на крачка от златото през месец януари. Националната тенис лига се завръща в Хасково. След прекъсване от няколко години състезанието отново ще се проведе на кортовете в областният град. Надпреварата е за ветерани и аматьори, а записването за участие е до 10 часа утре. Тенис кортовете в парк Енана са домакин на поредното издание на Националната тенис лига. Надпреварата ще се проведе през почивните дни. В турнира са включени три индивидуални формата и двойкови формати за мъже двойки до 45 и на 45 години. Националната тенис лига има 8-годишна история в България. В Хасково турнир ще се провежда за трети път. Националната тенис лига е място, където всички, които обичат играта и са на възраст от 35 нагоре, са добре дошли при нас, защото това е лига за ветерани и аматьори. Разделени сме в възрастови групи, съответни до 40, над 40, 55+, и всеки съобразно своите години може да намери място в тези възрастови групи, за да може да има реална конкуренция, защото няма как един 50 годишен да спори с един 20 годишен на корта. Над 30 са вече записалите се за участие в турнира. Желаещите да го направят имат време до утре сутрин. Началото на срещата е предвидено за 10 часа. Финалните двубои са в неделя. Това бяха новините от деня. Сега останете с програмата на ETV и прогнозата за времето. От екипа ни лека вечер и приятни почивни дни!